Здравейте! Искам да ви запозная с пастор Миродин Фейзла, който е от град Пещера. Искам да му задам няколко въпроса, свързано с окултизъм, понеже всяка вечер в телевизията слушаме да говорят баячи, екстрасенси. Дали тези хора служат на Сатана или на Бог? Искам да не отговориш на този въпрос, понеже вие сте пастор и служител на Бог. Добър ден! Разбира се, че тази дума окултизъм произлиза от Божието Слово, от Битие 41 глава, 8 стих, Изход 7 глава, 11 стих, Второзаконие 18 глава, 10 и 11 стихове. Макар че често и да не осъзнаваме факта, човек често има голяма активност към духовната сфера, бидейки разделен от Бога. Чрез падението, човек през вековете е копнеел да влезе във връзка с тази невидима сила. Сатана е използвал този копнеж и е дал връзка на човека с духовната сфера. Посредством различни начини на спиритизъм и окултизъм. Окултното, което е подправено в някаква форма и форми, е деянието на човека да направи комуникация с Сатана. И тази увеличена активност на Сатана, като Богът на този свят, посредством Новия Завет в Коринтияни 4 глава, 4 стих. Обаче Библията категорично и ясно дава отговори на хората, за да осъзнаят това водителство, различие, това всемогъщество на Сатана, как използва хората. Ние знаем, че има, според Битие 41 глава, 8 стих, Изход 7 глава, 11 стих, гадатели и астролози. Има и гадатели и врачове. В книгата Второзаконие, 18 глава, 10 и 11 стихове, както и в Деянията на апостолите, 16 глава, 16 стих. Разбира се, че има и вълшебници и вещици. Човек, който се съветва с демони, с магьосници, който се обръща и слуша гадателства, човек, който има пряка връзка с духове на починали. Къде го виждаме? Във Второзаконие, 18 глава, 10 и 11 стихове. Има хора, които търсят даже мъртвите за съвет и получават информация от тях. Ако погледнем към книгата Исаия, 47 глава, 13 стих, виждаме астролози, месечни предсказвачи. Те изучават звездите и по тях предсказват събитията на Земята. Думата окултен е дума, означаваща скрито, покрито нещо. Както е написано в Исаия 2 глава 6 стих. Там се говори, че Израел се е напълнил с обичаи от изток.
източни религиозни философии и окултни практики. Ние знаеме, че има и кръвен договор, сключен с Сатана чрез собствена кръв. Искам да ви запозная в днешно време с една дума, която има голямо значение и тълкование в днешния свят. Фетиш. Използва се във всички религии. Внушаване на чужди мисли и воля в хипнотизирано състояние. Фетиш е вселяване на дух в естествени предмети, както и вярването в това. Къде го виждаме ние? Ние го виждаме във всички хора, които се кланят направени неща от собствени хора, на икони и тем подобни неща. Има хора, които вярват на екстрасеанси. Има хора, които вярват на магьосници. Има и една дума оракул. Оракул означава откровение или послание от Сатана. И много пъти се използва за съдбата на човека. Никога Бог не дава откровение на човека, че той ще бъде умъртвен от Бога. Бог има послание към хората, блага вест, да дойдат да се покаят и чрез пролятата кръв на Господ Исус Христос да получат на всичките си грехове опрощение. Предупреждение срещу окултизма. Библията е категорична в своите предупреждения и осъждение на всички, които се въвличат в окултния свят. Когато човек не отговаря на Святия Дух, чрез когото може да достигне до Бог, той често отваря врата на зли духове в сърцето си, чрез които той контактува с Бога на този свят – Сатана. Всякакъв такъв контакт е забранен от Бога, от Божието Слово и попада под Божието осъждение. Левит 19 глава, 31 стих. Второзаконие 18 глава, 10 стих. Много от елементите на окултното, на сатанинските фалшификации, на действията и проявите на Святия Дух, целта на сатанинската фалшификация е измама и поробване. Чудесата, направени от Божия Дух, са предвидени да накарат хората да повярват. Чудесата на Сатана са предвидени да измамят хората и да ги поробват. Изход 7 глава от 8 до 25 стихове. 8 глава от 1 до 19 стихове. Аз ти благодаря. Някой друг път ще продължим още с по-големи откровения. Бъди благословен, братко мой.
Пасторе, може ли да продължим вчерашната тема, свързано с окултизъм и идолопоклонство, ако може да не разшириш тази тема, да говориш по-подробно тази доктрина? Да, братко Мастък. Ние миналия път достигнахме до предупреждение срещу окултизъм. Когато човек не отговаря на Святия Дух, чрез когото може да достигне до Бог, отговаря на личността на Сатана. Защото като личност Сатана има име дявол, но личност. След като се е бунтувал срещу Бога, вие много добре знаете, аз знам, че и вие сте християни. Нали е така? Да. И падението, което направи, или бунта срещу Бога, той привлече много демони след себе си. Разбира се, тези личности бяха ангели, воинството на Бога. Но чрез свободната си воля те тръгнаха след Сатана и чрез тази свободна воля сега са роби на Сатана. Искаме да прочетем някои пасажи, за да видим, има и някои символи на тези демонични същества. В Марка 5 глава 9 стих, Матея 12 глава 26 и 27 стих, при един случай един демон признава на Исус, че името му е Легион, защото ние сме много. Двете думи в Новия Завет, които най-често се използват относно демоните, са дяволи или духове. Има две гръцки думи – даймон и даймонион. Преведени означава дявол или дяволи. В Марка 1 глава 34 стих има изяснение от Божието Слово. Гръцката дума пнеума се превежда като дух и се използва за Святия Дух, за човешки дух или за лоши духове. Миналия път съвсем накратко изяснихме някои неща, които вършат тези зли духове. В Битие 41 глава 8 стих, Изход 7 глава 11 стих има магьосници, гадатели или по-точно в сегашно време като астролози. Във Второзаконие 18 глава 10 стих и в Деянията на апостолите 16 глава 16 стих виждаме гадатели и врачове. Запитвачи на зли духове. В Левит 18 глава 21 стих виждаме едни хора, които прекарват децата си през
огън. Човек, който се съветва с демон, който се обръща към тях и слуша гадателства. Левит 20 глава 27 стих. Исаия 8 глава 19 и 20 стихове. Исаия 19 глава 3 стих. Исаия 29 глава 4 стих. Човек, който има пряка връзка с духове на почина. Думата окултен е думата означаваща скрито и покрито. Ние в днешно време виждаме поява или изчезване на физически обекти. Знаем, че има кръвен договор с Сатана. Знаем, че има омайване и омагьосване. Използване на мистериозното. Опити за използване на тази сила или духа на Сатана. Имаме и ясновидци, които долеват неща, които нормално не се възприемат от нашите сетива. В днешно време имаме предсказване на бъдещето с карти, гадаене на карти, свързано с тагот или колода от 78 карти. Знаеш ли колко хора си дават парите, за да имат децата им някакво изцеление? Или някои, които се развеждат, търсят поради каква причина. И тези врачки, баячки им изказват някакво скрито, покрито от Божието Слово една съдба. Има хиромания, гледане на ръка. За фетиш говорихме, нали? Да, вчера. Тази дума беше голямо откровение към цялото човечество. Да. Вселяване на дух в естествени предмети, както и вярването в това. В днешно време го виждаме, преди да влезем в гроба на Мохамед. Виждаме го във всички православни икони. В тази насока виждаме хората как се прекланят на тези нечисти духове. Има и хипноза. Внушаване на чужди мисли и воля в хиптично състояние. Имаме хороскоп в днешно време. Свързване с изследване на времената, астрология, изследване на съзвездията, при рождението на човек и изказване на бъдещи събития, свързвани с небесните тела. Искаш ли да говорим и за други неща? Имаме един демон, лош демон, който се нарича по името Инкибъс. Мъжки демон, който има сексуални връзки с човешки същества. Имаме и Сакюбъс, демон, който приема външност на жена с цел полови връзки. Имаме медитация,
пасивно състояние на съзнанието, отворено за духовни сили, подправено с латентно его, изчитащо се за самоспасител. Имаме един друг вид демон. В тия последни времена много се изявява в едни религиозни църкви. Месмеризъм се казва името. Лекуване на болести чрез магии и ритуали. Най-общо казано, тия хора, които си дават парите, за да имат лечение, чрез магии и ритуали. Говорихме ли за оракул? Едно говорещо място. Откровение или послание от свръхестествен дух чрез медии. Имаме махало. Пръчка за гадаене или предсказване на бъдещето или локализиране на невидимите предмети. Превъплъщение. Много скоро очакваме Сатана да се превъплъти и да има едно царство, което ще води посредством 7 години. Той ще бъде също като Господ Исус Христос. 100% човек, който ще бъде един много голям лидер. Но за това ще говорим в една друга тема. Значи говорим за превъплъщение. Вяра, че живите същества, притежавайки безсмъртни души, се превъплъщават в друго живо същество. Тоест, след смъртта на тялото. Душата се връща на земята в друго тяло. Имаме и санатизъм, преклонение и преданост на Сатана. Даже в България имаме една регистрирана църква така. Може ли да говорим и за йога? Физически тренинг с цел пълен контрол на телесните процеси. Имаме и зодиак, мисловен път на Слънцето върху небесната сфера, които включва 12 съзвездия. Имаме и стихомания. Скоро гледах в една телевизия. Имаше няколко хора, 2-3 жени, 4 мъже. Предсказване на бъдещето чрез случайно отнасяне към книги от Библията. Имаме трансмиграция. Хинду. Доктрина подобна на тази на превъплъщението. Вяра, че мъртвата душа може да се върне в земята в тялото на охлюв, морски рак, мравка или човек. И пак ще направим едно голямо заключение. Ние знаем, че Бог във Второзакония, 18 глава, там от 10 стих нагоре, предупреждава тези хора, че те трябва да бъдат убити с камък.
когато човек не отговаря на Святия Дух, чрез когото може да достигне до Бог, той често отваря врата за зли духове, чрез които той контактува с Бога на този свят, наричан дявол или Сатана. Всякакъв такъв контакт е забранен от Божието Слово и попада под Божието осъждение. Левит 19 глава, 31 стих. Много от елементите на окултното са сатанински фалшификации на действията и проявите на Святия Дух. Целта на сатанинската фалшификация е измама и поробване. Чудесата, направени от Бог или от Божия Дух, са предвидени да накарат хората да повярват. Чудесата на Сатана са предвидени да измамят всички тези хора. Мили братко, нека Бог да ни благослови и чрез това откровение много хора да си замислят дали ще служат на Сатана и на неговите демонични духове или на всемогъщия Бог, чрез силата, могилществото и водителството на Святият Дух.